Влизах в карцера. Знаеш за кого ме вкараха в карцера? Не. Влезнах помощник готвач, буташ колички на закуска. А, така. След 10 години излезнах FNB директор. И той вика, и аз кога трябва да дойда? Аз мислях, ще тръгвам на декември месец. Чакате, вика, на 1 август в 9 и половина. Мика, моля, той ме размаза. Смисъл, отиваш се на него, ръководиш хотел огромен, всичко както трябва. Отиваш и виждаш там, че нещата са на коренно различно ниво. В този хотел имаше абсолютно всичко от банани до мандарини, какво ли не, а навън хората нямаш какво да дадат. Верно ли си носил, си люти чушки в детската градина да ядеш? Да, ами ти откъде ги знаеш, неща? Ма чакай, мамце. Как? Аз имам в момента сина ми в детската градина. Ако занесе люта чушка в детската градина, ще го изгонят. Така е, аз... Как си носиш люти чушки? Обяснявам, тъй като аз от много малък имам, от 2-3 годишен, първо започнах с честен, защото много обичах госпожа Валякова да е жива и здрава на 90 години скоро. Тя викаше, бе, дай на сина ти, вика, да не даде честен. Много харесвам, много симпатично, че ама се ми мирише сутрин на тоя честен. Вика, не мога да го издържа. Не мога като да го малък прегърна, да. Не мога да го прегърна. И всъщност аз викам, дай бе, кавай да люти чушки. Наистина, аз от дете обичам люти чушки. От 2-3 годишен, това ти го казвам съвсем сериозно за честен и госпожа Белякова. И тя тогава, ядяйки постоянно, си носех в джобчето люти чушки, си ги взимах от вкъщи, защото имах нещо люто. А, странно е едно дете форфалак да си носи люти чушки. Ами, а бяха ли люти? Или бяха просто люти, зелени? Люти. Много люти. Един път си пипнах още като дете в детската градина, си пипнах ръцете с, т.е. лютите ръце с окото. Mm-hmm. И отивайки при мама, викаме, мамо, викам, много ми нещо има проблем с окото. Тя, и аз казах, нещо люто, нещо с тия люто, но мислих, че съм си извадил окото. Наистина, за първи път го усетих. Това тичах при нея да й кажа, че нещо има проблем с окото. А наистина страшно лошо е, нали, когато едеш люто и да си пипнеш окото, е страшно. Фалюцино, да, това е ужасно. Това никой не го препоръчвам, наистина отвратително. Да, като ядете люти чушки, не си ги търкайте в очите, моля. Да, нали, запомнете го това. Или като мене с очилата. Майка правеше зимнина, люти чушки, туши, всякакви. И аз беше наредил едни, от до ден ще ги правя уникални люти чушки. В малки бурканчета. Малки бурканчета, а пък да, също нас строяха блоки. Аз ми се дожляваше към войниците, че нямат какво да ядат. Или аз им давах люти чушки да ядат. И... А те строят бок? Да, те строят бок и давах на обяд люти чушки. И накрая майка ми, къде сте люти чушки? Викам, не знам какво стана. И знаеш, после разбра, че съм ги давал на това доста така... Ти си изнесъл цялата зимнина? Да, изнесъл цялата зимнина, наистина. Това беше голям... Сладокусно дете си бил такъв. Ами аз до ден днешен разяждам хората, ако да ти кажа. Със сигурност. До ден днешен всички, които застанат около мен, ех бе, стига си ял такава и всички около мен почват да ядат. А наистина, смисъл, аз обичам, аз така и станах готвач, защото да, баща... Да, това ще кажа, така ли го откри това? Не, аз го открих, т.е. баща ми го откри, не съм го открил, аз Бог да го прости, уникален човек. Той го откри, той занимава с коли, имаме сервиз, той с коли занимава, но много дълга история в неговата кариера, но всъщност, няма да забравя никога, да отиваме на море 1988 година, това, когато кандидатствах за готвач, отивайки 88 година, той... Вика, това му твоето момче, вика, няма да се занимава с тези колеги, вика, какво ще съм мръсни ръцете цял живота. Вика, да те направя един готвач. На морето това ти го казва? Да, на морето. А бях се кандидатствал в редута, в техникума по вътрешно горене. Те бяха редута и Вилхелм Пикт, редута беше второто. И аз кандидатствайки там, те ми бяха приели, аз с много висока диплома бях. Те ми бяха приели. Ма обаче... това става, значи преди да идиш на море. Преди ти кандидатстваш преди да кандидатствам преди да отида, да. Ти си ставаш и отивам монтьор. Точно така и ставам си автомонтьор, няма лошо. Хората да правят това, което могат и обичат. И после получаваш тази мика, никой няма, не искам да те направя такъв, искам да ти си голям сладокусник, искам да направя готвач. И всъщност така стана, че аз кандидатствах след това в ТОХА. Слава Богу, че приемаха документи до 18 юли, след което аз си подавах документите, приехаме готвач. След училище, какво стана? Ти трябва казарма си ходил. Ли, какво си ходил? Ходил си казарма? В казармата беше много интересно, бях влизах и в карцера даже, защото... Къде? Влизах в карцера. Знаеш за кого ме вкараха в карцера? Не. Не. В карцера ме вкараха, защото разфасовахме едно прасе и после се скрихме горе в кухнята, го направих на всички готвачи да едат и те го почнахме да го едем и дойде старшината да ни вкара. Вика, какво правите вие? А ние се бяхме скрили на тъмни лампи и аз имахме стопанство. Предния ден го бяхме убили прасето, заколили, да, разфасовали и така нататък. След което на други ден им изпържих в пържа в късните вечери, когато кухнята затворена, тъмно, и ни изпържихме прасето. И всъщност той дойде старшината и вика, вика, какво правите? Вика, вика, ми даме прасе, какво да правим? Но вие сте си правили? Пръшки ли сте си правили? Пръшки, бе, пръшки вече.
Ей, умирам за пръшки. Заради едни пръшки ни вкараха в карцера. Представяш си? А той идва... Старшина, няма го забравя, никога каже се Занев. Старшина Занев. Точно. И какво правите? Маме пръшки. Карцер! Така бе, вкараме в карцера и не съм бил в карцера. Заради пръшки. Заради пръшките, точно така. Е, интересно. И след казармата, какво ти се случва? Къде отиваш? След казармата започнах в Кемпински, тогава японския хотел, стария японския, след което заминах за Швейцария, работих в Мишлен. Ма как си започнал в Кемпински? Не се започва така в Кемпински. Кемпински, моя особено роднина, Митко Гьоров, ми помогна да влезе, защото познаваше директора на хотела, след което той говори с него и аз, отивайки в хотела, кандидатствах. Те ми казаха, тъй като протекцията ми беше голяма, господин Манчев, вика, ние ще ви пратим на панорамата да работи. Аз казах, не, викам, аз съм студент, викам, искам само сутрин. Такова дърва си взех. Само сутрин на закуска. Да, отивах на закуски, година и половина бях на закуски. Повярвай ми. За колко човека и закуски? Закуски между 400 и 500 човека. На ден не съм бил сам, разбира се. След което слезнах в основния ресторант на този огромен хотел, след което се качих на панорамата. Там станах главен готвач на първия път на панорамата. След което слезнах пак долу, станах главен готвач на целия хотел. И така 4 години накрая излезнах от хотела FMB директор. Влезнах помощник готвач, буташ колички на закуска. А, така. След 10 години излезнах FMB директор. Директор, бил си... Управителен съвет на хотела, бях 4 мол. Години. Ти си бил... И бях мол, имах на 97-ма година, хотела ми беше зачислен на мене целият интериор, целият инвентар, всичко. Отговарях за него, имах салдо около 12 до 15 милиона тогава. Стига. Отговарях за цялата продукция, да. На колко години си бил? Тогава бях на 28. За колко човека са били там персонал, който ти значи, си говорил? Аз съм отговарял тогава за 250-300 човека работеха. Аз им организирах заплатите, всеки месец им попълвах наличните картони, правих им дължите характеристики, след което... На 28 години. На 28 години. Знам, може и да не е истина, пак казвам, но знам, че много си се очудил от зеленчуците, плодовете, които си видял там за първ път, като си влезна в втори страна. Си бил си... Това дали е вярно, ти ще кажеш. Бил си такъв. Тия неща се докарват само от чужбина и то по специални поводи. А там ги е имало на закуска. Там ги имаше на закуска, защото тогава... значи е вярно това. Това е вярно, защото тогава хотел имаше договор с Луфханза да се карат директно стоката от най-голямата борса в Амстердам в Холандия. И когато навънка нямаше чушки, да не кажа хляб, в този хотел имаше абсолютно всичко от банани до мандарини, какво ли не. Имаше над 15-20 вида плодове, след което имаше над 15 вида колбаси, какво ли не, а навън хората нямаше какво да дадат. Наистина, но това беше под договор с Луфханза или едно време държавата седеше за всичко това. Така както излезнах от този хотел, отидох в Швейцария, това беше огромно ниво, когато отидох в Швейцария да работя, беше още по-голямо ниво. И тук, когато това виждах тук, тогава отивайки в Швейцария, виждах, че нищо не знам. Разбираш ли какво е нивото? Ти тук си отговарял за толкова хора. Изведнъж да. Си отишъл в Швейцария. С голямото си его, нали? Защото ме пита, не си имам голямо его, такова много. Голямо отивах в хотела, главен готвач на този хотел, сестра ми, благодаря на сестра ми, отивам в Швейцария. Как така? Отивам, защото сестра ми викаме, дай викам, намери ми някаква работа в чужбина, викам, стига тук за тапям. А ти не искаш значи да седиш там? Не, ме викам, затапявам, викам, не искам повече да седа тук, викам, стига толкова, искам навънка да се развивам. И сестра ми вика, батко, вика, намерил съм ти един ресторант, страхотен, вика, той до нас. Какъв то ресторант е? И знаеш колко важно нещо, какво ми казах? Викам, батко, намерил съм ти ресторант, викам, така ли? И той вика, и аз кога трябва да дойда, аз мислих, ще тръгвам декември месец. Викам, веднага тръгвам. И той каза, вика, чакате, вика, на 1 август в 9 и половина. Викам, моля, това е до година, до година, 1 август, 9 и половина. В смисъл, там хората работят по план. Значи, тук е такива, ама ела утре, ама ела други ден, ама ела чакай малко. Човека си знаеше точно какво иска, какъв му трябва и ти казва, искам утре, ела на 1 август, 9 и половина. А това беше октомври месец, предната година. А отиде ли в крайна сметка? Щом ти дава толкова далеч му дата? Отидох, да, на 1 август и когато отидох с егото си, с това част от има главен готвач, ще имам да се учи и нещо да работя. А те каква работа ти дават там? Там ми даваха, бяха гардманжет, отивах на секция гарнитури в началото. И след което, отивайки там, той ме направи, но аз фанах язва в Швейцария, поверете ми, това няма никога да го забравя. Той ме размаза. Смисъл, отиваш се ново и го ръководиш хотел огромен, всичко както трябва. Отиваш и виждаш там, че нещата са на коренно различно ниво. Затова всеки път ме питат, в България кога ще има Мишлен? Ами скоро няма да има Мишлен ресторант.
Обяснявам защо. Защото първо не сме дорасли, второ няма хубави продукти, трето няма хора, които да го произведат, четвърто няма потребители, т.е. хора, които да оценят това, което се произвежда от другата страна. И затова няма. И това, когато отидох там, знаех, че вече общо, нали, ме смаза. А този ресторант има ли Мишлен? Този има една звезда Мишлен. И моите готвачи, които работят при мен сега, съм ги пращал всичките там. Всичките, да, по две седмици са ходили, продължение на 4 години до преди пандемията. Аз винаги съм се стремял към перфекционизма, към това, което да е най-доброто. И все пак работим и с хора, но никога не трябва да се отказваме да дадем най-доброто от нас. Никога, разберете, никога не се отказвайте да давите най-доброто от вас. Абе, верно ли са те понижили в Киписта? Верно, първо да. Си бил... Обяснявам защо. Как така? Защото правят събрание на КТ Подкрепа, обяснявам защо. Кога ме размазаха също, това е много важно. Правят събрание на КТ Подкрепа, събираме се пред хотела, когато Иван Зографски купува хотела. Да. След като купува хотела, ние преди това получавахме ни много сериозни заплати, много хубави премии по-държавно. Нали, това бяха ни от най-добре платените хора. Представи си, навънка хората работеха за по 1000-2000 лева, но не е пари. Ние взимахме заплати между 6 и 7 и на всеки 2 месеца взимахме премии. Взимахме още по една заплата, което средно в онея пари, говоря 94-та година, 5-та, тогава взимахме средно по 1000-1200 долара, а навънка взимаха по 200-300. Майко. Разликата беше огромна. Повярвайте ми, наистина, заплата. Аз там си бях събрал първата класа и я купих след 3 месеца заплати. Наистина, взимахме много големи пари, хубави пари. Да. След което държавата продава хотела, отива в Иван Зографски, става частен и естествено като частник, както и аз съм сега, там се дават парите на свършена работа. Да. И всъщност персонала, защото така не че наследи Зографски персонала, той започнаха синдикатите и така нататък и така нататък. И правиш се едно събрание, това събрание се направи, аз станах касиер на синдикатите. Където ме бяха записали Иван Христов, а не Иван Манчев. Иван Христов. И аз станах касиер. Иван Христов прави фермата. Иван Христов, да, но Иван Манчев не прави фермата, да. След което, пак ми тук прекъсна. Това не трябва. Да, оправи се, да. След което, след като стана това, аз започнах да събирам парите. Обаче, през това време, след 5 месеца, тъй като съм супер амбициозен работник, ме предлагат за главен готвач на основния ресторант. Да стана главен готвач. И ме канат долу, аз ставам главен готвач на основния ресторант. Ти си починал с количката и станеш главен готвач. Точно така, след 3 години ме правят главен готвач на основния ресторант. И ми го предлагат. Слизам долу в основния, правяки ме главен готвач на основния. След една седмица обаче се събират синдикатите с Тренчев, с Иван Зографски. И трябва да дойде екипа, който е от синдикатите на хотела. И в което влизам и аз. Преди това ме извикаха, много важно нещо, преди това ме извикаха и аз съм вече една седмица главен готвач, съм направил на най-големия хотел в България, на най-големия ресторант основен. Храники по 1500 души на ден. След което ме викат FNB директор, който после аз станах на това място, ме вика и ми казва, тъй като разбрахме, че си записан Иван Христов, а не Иван Манчев, те моля да не отидеш на това събрание. И аз му казвам, викам, слушай сега, това няма как да стане. По просто причина, че екипа ме избрал. Няма как аз да ви ме направихте сега главен готвач и шеф на кухните. Да. Изведнъж аз да кажа, ето, те го наприка шеф и прави се. След което... Ти ще ги предадеш така? Аз ги предавам. След което на другия ден, това е в четвъртък, ме направят главен готвач в понеделник, това става в четвъртък, петък е събранието. Петък идва Тренчев и аз стоям на събранието. Да. На понеделник, представи си, слизайки от панорамата горе на основния ресторант. Да. От 19-ти етаж. Слизам долу, главен готвач на основни. След което петък правим това събрание. Аз отивам на това събрание. Да. Понеделник ме пратиха в стола. Понижили са те? Понижиха ме, направиха ме готвач в стола. И когато ме направих готвач в стола, дилемата беше дали да остана в хотела или да си тръгна. А те сте предупредили, че ако дойдеш на събранието, ако те ме предупредиха, че ако аз отида на това събрание, вече съм от менеджерски екип на хотела, да. Аз няма да остана на тази позиция. И така и става. И така и става. И сте остали в столовата. И ме пратиха в стол, обаче викам, не, викам, аз ще викам и държа, защото аз съм много... Значи ето тук си глътнал егото. Не. Това направо не е готова, не дам какво съм готова. Не, вижте, това беше голям стрес за мен. Да. По проста причина, че нали, много хора се блазнат от постове, от какво ли не е, и когато ти предложат нещо интересно, нали, човек трябва първо да знае къде тръгнем и какъв е.
Нали, когато си от една страна са те, са те предложили от екипа и персонала, казват, ето те го направиха главен готвач, а той сега няма да ни защитава или той няма да ходи, да. Нали, става малко предателско. Всъщност с този идеал, който до днешен го имам в себе си, и тогава ме смазаха, наистина, повярвайте ми, смазаха. Ме станах основен готвач в стола и всичките ми са подигравки. Вика, ти отиде на събранието. Викам, да. Нали? Но не ми казаха браво, Иване, не ми казаха да. Браво, ти ми защити. Ни. Нали, се има та. А, и сега си в стола. Да. Само, че след 3 години пак се върна на същото място. Сирич, те сте държали долу, обаче след са осъзнали ли? Аз направих си смисъл, минам моето менторно наказание, осъзнах какво съм направил, в смисъл проект това, което вярвам, че така трябва да бъде. След което отидох при FNB директор, му казах, слушай сега, викам аз това, което съм направил, съм му направил, вярвам в персонал, вярвам в екипа, който ми избрал. Казвам, или се връщам на панорамата, не искам да съм голям готвач на японски, да. Или се връщам на панорамата, или си напускам. Викам, защото аз вече 6 месеца съм стола. Да. И тогава ми казаха, добре, вика, вършаме те на панорамата. И всъщност тогава ме върнаха пак на панорамата, защото все пак имах някакви качества, бях много работлив до ден днешен. Факт. И когато ме върнаха горе на панорамата, след което пак стана главен готвач на панорамата, после станах на целия ресторант и пак се изградих целия път.